В НДК на изложението на книгите. Просто толкова много книги има, че човек, който не знае какво да търси, може да просто само от заглавията, които прочете, може да се обърка от всякъде. Всяко едно издателство има по стотици, да не кажа хиляди заглавия, книги, всякакви от цял свят, които са просто сложени и хората минават, четат заглавията, кой запознат, кой не запознат. Право е невероятно помайващо и не знам как да го нарека още. Тоест искам да кажа, че ако човек не знае какво търси, не знае как ще бъде заблуден и тая негова заблуда докъде ще го заведе. Това искам да кажа. Толкова са много предложенията за заблуда, че просто човек трябва да внимава. Това е.